Здравейте, днес отново сме с рубриката Познай автомобила, като този път ще го познава един от нашите рент-а-кар агенти, Божидар. Божо, готов ли си? Готов съм. Преди да започнем, може ли да ни кажеш кой ти е любимия автомобил от автопарка? Peugeot 308 комби, защото е най-практичен, най-красив, на визия, комфорт. Супер! Повтарям правилата, нямаш право да пипаш отпред, отзад емблемите на автомобила, иначе всичко останало може да пипаш, може да казваш какво смяташ и предполагаш, че е, и щом си готов да познаеш съответния автомобил, може и да ни го споделиш. Готов ли си? Готов съм. Добре, може да се обърнеш и след 3, 2, 1, старт. Какво е това според теб? Е някакъв автомобил, ама какво е... Коя част е тази според теб? Нещо масив, нещо голям. Мисля, че има стъкло. Трябва да е прогледал. Добре. Може би? Да, точно така. Да, летал. Това е врата, може да я отвориш, да я затвориш по звука, ако нещо ще ти помогне. Звучи да нещо, не знам, американско, съдейки по голямата врата, по тежката врата, нещо според мен ще е американско. Като гледаме доста дълго, еднакви работи има, какво има, аз не знам, нещо... Май е доста висока. Нещо голямо, като за агент, като ми е нещо голямо, да. Това коя част на автомобила е? Това трябва да е задната част, Добре. чистачка. Такова някакво копче. Предполагам, то трябва да е, ма само предполагам. Изглежда на някакъв бус. Въпросът е какъв бус, защото е сравнително голямо. Не е ами, със сигурност. Сравнително голямо. Че го замазах по ръца. Изглежда, съдейки по удръжката. Да. Изглеждаме на Ford. Добре, искаш ли да влезеш вътре в автомобила? Ами да. Добре, отваряй и влизай. По-нависоко крака. Оп. Това е навигацията, предполагам. Добре. Дисплей. Мгм. Сравнително голям дисплей. Това значи, че трябва да е нов бус. Мисля, предполагам, че ще трябва да е турнео. Ford турнео трябва да е според мен, да. Колко места? 8. Мисля, че да, 8 места са, да. Турнео. Добре, това е крайното ти решение. Да, Може да излезеш от колата. да не мога. Давай. И махаме шапката да видим дали позна. Добре, махни. О, мале, познах, печеля ли? Печелиш, да. Браво. И Божидар се справи с задачата да познае кой е автомобила. Пишете ни долу в коментарите дали вие бихте се справили с познаването, ако не виждахте.